И разбира се, нещо стабилно, за да може България да се върне на място, където е била и все пак да се чува и нейния глас. Докато не намерят ролките с хартия. Истински призовавам всички да излезат да гласуват, защото резултата има значение. И за европейските избори всеки депутат има значение. Вие виждате, че ние винаги казахме, че сме малки, но в Холандия са така разпределени, нали видяхте? Сиреч, ако искаме да имаме гласа на Холандия, трябва да гласуваме. Какво правиш ти?